и здравейте, но искам, да, можете да ме видите, ако мислите за много малък, аз съм на 9, както един ютубър, минус БГ и Спартак БГ, не, всъщност Спартак БГ е на 8, така, време, и да, че скачи, и да, имам камера на първия си епизод, така, така. А така, е по-хубаво да ме виждате. Моята стратегия е първата консистенция и Baby Dragon. Знаете, защото Baby Dragon не може да стреля догоре враговете, пък лицаря долу. Да ги... са тия минуни. Грешна атака, о не. О, вау. И то много голям. А не, всъщност не съм се повалил, сега ще изчакам. Да видя дали тези опоненти изчакват. Защото ще събира така, 10. Не, за тези опоненти да изчакват. Отпускам той. За да може... за да мога да има скритна армия, да разбие това. Видите, ако малко съм крещял. И нам... Какво направи? Какво направи? Ниче не мога да съм той. Бам! Ето! Аз пък взех две, да? Той взе една кола, пък аз взех две. Ха-ха-ха-ха-ха. Сега ще се бъда за изтягвайте отново. Които еликсири, които трябва да се чакат. Това въобще не изчаква майм с това. Какво? Видях, че какво стана. Ядосах и са. Сега ще видите хора, сега ще видите какво ще го направя. Сега ще видите на какво ще го направя. Колонче са от тази тъпа мини ПК нищо не може да се кара. Сега, той ще разцепи мини ПК-то, което... Вие сте такъв. О, предих! Сигурно... Чакай да му кажа. Good luck. Play, good game. Винаги, когато някой загуби, му казваме тия думи. Ето, точно в 3 купи. Аз заснех още един клип, който се провали заради смотаното нещо, което стана. Оф, тук тя е. О, инферитала. Бих съм взел почване на Baby Dragon. Сега чакайте. О! Хубаво, виждате ли какво се е случило? Не изчаках никакво време. Никакво време не изчаках. И хора забелязах, че можем да вземем Legendary карта от 4-та арена, която съм аз. Ето както виждате, това ми е канала. Ето тук. Ето това, дето натиснах. Така. Ето Type C е map, което е Митко бомбата. Където е Митко бомбата? И веднъж съм се говорил с Митко бомбата. Ето ви да му казва както моя канал. Чакайте, да покажа мой дек за битки. Ето. Принц, Minion Horde, Skeleton Army, Baby Dragon, Talon, Cold Rider, Zero Tower и това е моя дек. Както виждате, има доста еликсир. Доста еликсир заема, но хора не може и повече да е знаме.
Неговото е първо ниво. О! Това не знаех, че хубавите прескочат. Наистина не го знаех. Абе, ей. И тия миньони и сега ще разбият. Дано, не го интернет. О, знаеш какво? Ти ли ще ми даш това? Ти ли ще ми го даш? Малко да изчакам. Няма малко да изчакам. По-скелет храна. Неговото ще първо. Атака принц. И така победи. Това беше историята за моето предание. Зомби Драгън също тия миньони да се справят. Така и въпреки, че миньоните са 5 еликсир, това измените за сезоната. Пък Биби Драгън е 4 еликсир, Биби Драгън е по-добър. Ще дам лом и миньон ход. Ето, джан. За защитат балона. Защитайте балона Рейно. Те не защитиха балона. Виждате, не защитате балона Рейно. Сега ще ги измъча още повече тя. Те ще защитат хубавия балон. Атака. Тоя има Giant P.K. Майко. Тоя има Giant P.K. Уоу. Giant P.K. е супер силен. Giant P.K. е супер силен. Не биваше да стига до колата ми. Вече успя. Сега даде. Мислех, че ще даде Fireball, но не. О, наистина май иска тази кола. Седем. Още малко е. Той много иска да ме издразни. Обаче. Извините, ако сте чули малко много следващото това. Гледайте ги как чуйте. 7 ниво. Giant P.K. Ако искаш да имаш всички Legendary Cards. Много съм маха. Той има помпа. И хора, да знаете, че аз съм от Шумен. И всеки ден от 6 часа излизам на детската градина. Няма казвам хубаво, някой е чул градина. Не знам, че иска градина. И сега ще отнем някаква друга игра. Защото вече сигурно е доста безинтересно. Сигурно вече ще играем тая лава. Гледайте си направо. Тук да обърна обратно. Извините вече ще... Окей, така хора. Не знам, че ще е така тъпа реклама. Сега. Преелена това е това ли? Това сериал, каквото да е много известен да така. Така помах. Големи има рекорд е 6. Играта имам вчера, така че не ме съдите. Барселона. Мисля, че Барселона е известна. Това естествено, че е Барселона. Тук. United Kingdom. Естествено. Да чувам. Или... би трябвало да
Майко. Това е много по-известно, отколкото си мисля. Еско. Това е от майсти. Тези паян. Това определено това. О, футбол. Футбол не е ли вече интересен малко? Вече не е ли такъв известен? Дона сама. Да, тя не повече. Аз знам това. О, извънземните определено. Повече хора да са и така. О, мисля, че те са потърсили. Ще се пробваме, докато не си настигнем леко. Че ветеринара колкова на Петко. Това е много по-неизвестно. Това... Наравно са. Това. О, хора, тук ще спрям с това. И... извините ме за този поглед. Чао.